Не ти. Аз го снимам в момента. Ела тук. Ела тук. Мумун. Аз му снимам клипче в момента, така че навсякъде го снимам. Не ръката, ало! Не ръката му чуш. Не. Няма така да се учиш да капеш. Не. Иди ли? Ела горе. Хайде горе. Хайде горе, малки. Ела тук. Ела сега ти. Къде е момчето? Къде е момченцето? Ваня,